Здравейте, дами и господа, приятели на Поглед ТВ. Стана ясно, че ГЕРБ няма да правят правителство, върнаха мандат. Вероятно и има такъв народ на Слави Трифонов и те ще върнат мандата. Какво ще се случи вече с третия мандат, който по конституция не е задължително да бъде третата по голяма политическа сила, е интересно. Днес въпросните хипотези, как ще се развият събитията и какво се случи всъщност не само в Народното събрание, а изобщо в политическия живот, ще говорим с колегата Владимир Йончев, главен редактор на Офнюс. Здравейте, господин Йончев. Здравейте. Така, да започнем с това, как ще се развият мандатите от тук насетне? Това, което чувам, е, че има такъв народ, партията на Слави, възнамерява да върне втория мандат. И също така, доколкото се носят слухове, те разбира се са предпоследни и могат да се променят всеки момент, след 5 минути да са други, че има негласна договорка и с останалите партии, третия мандат да бъде негласна, неофициална договорка с останалите партии и третия мандат да бъде върнат. И да се върви на нови избори на 11 юли. На 8 да приключи цялата въртележка и да се върви към нови избори. Всички ли партии са заявили според вашата информация, че ще върнат мандат? Всъщност, като се мисля, не знам дали са заявили всички, но знам, че има партия, която може да получи мандат и да го върне, и това е най-вероятният сценарий. До този момент от тези, които вие от партиите в Народното събрание, беше намекнато от Тошко Йорданов, че може би няма да се състави правителство и се върви към предсрочни избори. И по време на консултациите при президента Румен Радев, от Демократична България си казаха, че няма да съставят най-вероятно кабинет, поне го заявиха по този начин. Но няма ли да се създаде проблем президента Румен Радев, ако не връчи третия мандат на БСП? Защото ще предстоят в последствие президентски избори. Той би разчитал и на левия електорат. Значи на тези избори разделението не беше между ляво и дясно, а беше на партиите на статуквото и партиите на протеста. Макар че БСП, отделни нейни представители участваха на протестите и до известна степен го подкрепеше, БСП едва ли е възприемана като най-силната протестна партия, най-ярката протестна партия. Така че избор на Румен Радев е дали да го даде на партия на статуквото или партия на протеста, а пък БСП ще бъде някъде по средата. Има черти от едното и от другото. И не мисля, че самият той има някаква изгода да избере точно БСП. Но какви черти обаче добива в момента БСП, при положение, че да, пускаха се редица от народните представители и изявените фигури в БСП, снимки от протеста, но имаше едни гласувания знакови в Народното събрание, в които отново като че ли статуквото се обедини в лицето на ГЕРБ, БСП и ДПС. Да припомним, че това беше когато викаха, когато трябваше да се гласува главния прокурор Иван Гешев да се отчита пред Народното събрание. И другото беше в правна комисия, доколкото помня, гласуването по електронен път, по почтите и за секция чужбина. Тогава гласуваха трите партии. В изминалия парламент, въпреки големия си брой депутати, БСП не беше ярка опозиция, не беше непримирима опозиция и често влизаше в сговор с ГЕРБ и ДПС. Въпреки така някои нейни действия в подкрепа на протестите, тя не успя да се наложи като партия, която предвожда протест. Така че има елементи от едното и от другото. Не мога да кажа, че БСП била непрекъснато в сговор с управляващите. Това просто не е истина. Но да, по определени въпроси, да го кажем така, не беше достатъчно ярка опозиция. И затова е вероятно такъв резултат получи. Да, това е една от причините. Тя не успя да яхне вълната на народното недоволство. То се оттече най-вече към Слави, но също така към Майя Манолова, но също така към Демократична България. Но все пак, аз продължавам да твърда, че един от важните фактори за ниския резултат на БСП беше, че изборите бяха в разгар на пандемията, в един много лош, така като дъждовен ден и ветровит, и много голяма част от най-възрастния електорат просто не посмя да излезе да гласува.
А елемента с неподкрепата на Румен Радев до изборите? Да, това също. Значи в момента Румен Радев е единственият авторитет в тази държава. Аз така имам възможността да общувам с много млади хора, а също така вашите зрители може би не знаят, но ние с вас се познаваме отдавна. Да. Аз съм по-скоро в десния спектър. Моя приятелски кръг, моя така балон е в десния спектър. Сред младите хора подкрепата към Румен Радев е изключително голяма. В десния спектър, макар че Румен Радев е издигнат от БСП, той също е една от най-авторитетните личности. Има си някакво малцинство, което винаги ще намери начин да каже, че нещо в него не харесва, но той е малцинство, огромното мнозинство, го вижда като един непримирим опонент на Бойко Борисов и на управлението на ГЕРБ и в това припознава достойна позиция. Да се върнем към Народното събрание, защото ние сме свидетели, че в момента ударно се прави опит да се приемат важни законопроекти. Един от тях е, разбира се, изборния кодекс, преработката, прекърпването, поредното. Според вас, какъв сигнал е това, че в някои отношения, първо да започнем с Има такъв народ на Слави Трифонов, които се отказаха от мажоритарния вот и също се отказаха реално погледнато, всъщност не се гласува намаляването на партийната субсидия на 1000 лв. Това няма ли да разочарова при едни предсрочни избори тези, които гласуваха за Слави Трифонов? Значи мажоритарният вот нямаше как да бъде прият от това Народно събрание. Слави Трифонов има 50 и колко и трима, или 51 депутата, 50, да. Около 50 депутата, да. ГЕРБ имат 75. Това мнозинство, което сега се декларира, ако Слави предложи правителство, всички ще го подкрепим, със сигурност няма да бъде същото при други точки. Пазарлъци за мажоритарен вод, за разделение на страната на 234 района, в които буквално всяка къща е важна, къде ще отиде, защото гласовете могат да обръщат райони, а пък вече в България се е натрупала достатъчно статистика за гласуване по секции и се знае коя секция как гласува. Това ще отнеме повече от година. Това означаваше година управление с лицето на Слави Трифонов, но на практика с ръката на ГЕРБ, които можеха буквално за всяка точка, за всяка запетайка да си отеглят подкрепата. Ако въобще Слави Трифонов смята да прави мажоритарни избори, той трябва да ги направи, трябва да направи промените в изборния кодекс в съвършено друг парламент. И аз не мисля, че неговият електорат не го разбира това. И смятам, че електората му ще го подкрепи и това ще бъде една от основните му тези. Той ще каже, гласувайте за мене, за да стана пръв. Не само да стана пръв, а да имам достатъчно мнозинство, за да направя това, което обещах, защото в тази конфигурация не беше възможно. И ще кажа, ето виждате ли, аз се отказвам от сигурната възможност да бъда министър, само и само, за да ви направя мажоритарните избори, за които обещах. Аз така го тълкувам и смятам, че е изключително правилен ход. Но пък за партийната субсидия вероятно може да се стигне, макар че те се опитаха да го наложат. Това партиите на статуквото, разбира се, бяха против. Но дано да има и осъзнаване, според вас, дали има такова осъзнаване, че намаляването на партийната субсидия означава да бъдат хвърлени партиите наистина на бизнеса, не да само да се пазаруват депутати, ами направо да се пазаруват цели партии. Значи такова осъзнаване няма, но в същото време това не е най-важният въпрос на електората. Ако той се поддържа сред топ 2-3-4 въпроса, които са в общественото внимание, да, 90%, както и гласуваха на референдума, ще кажат намалете я. Но ако този въпрос потъне от общественото внимание, никой няма да се сети за него. Особено по време на пандемия, по време на социално-економическа криза, на едни обещани, но не дадени пари, мисля, че никой няма да му липсва тази тема в обществото. Според вас, дали ще успее да се на второ гласуване в Народното събрание да премине и секция чужбина? Много от българите, които са зад граница в момента, се обединяват в подписки, като се започне от Австралия до Съединените щати, през острови държавите и нататък, за да наложат секцията чужбина. Но се чува вече, а и предполагам и вие имате вътрешна информация,
че на второ четене подобно нещо няма да мине. Кой ще обере негатива от това? Партиите на протеста или партиите на статуквото? Защо да не мине? Защото се чува, че в край на краищата ГЕРБ няма да го подкрепят на второ четене. Не е ясно БСП как ще гласуват, а също и не е ясно и ДПС как ще гласуват. Вашата прогноза каква е? Район чужбина е много, много чист и хубав начин тези хора да имат, българите от чужбина, да имат представителство. Истинско представителство. То в момент се пръска по всичките 31 многомандатни района. Това не винаги е било така. Преди няколко избора, не си спомня точно до коя година, може би е било до изборите през 2009-та, тези гласове не се разпределяха на всичките, а отиваха в 4-5 малки района. Те бяха Видин, Габрово, Ямбол, Кюстендил, Смолян. Тъй като там броя на населението е по-малък от броя на мандатите, мандатите се допълваха с гласове от чужбина и един вид се смяташе, че представителя, примерно на Видин, защитава интересите на Америка, на българите от Америка, примерно на Габрово на Европа, Смолян Турция и така нататък. Това се видя, че не работи и всъщност българите от чужбина остават без представителство. Аз мисля, че партията, която ги издразни и ги лиши от този избирателен район, в който те са така солидарни, изключително така искат да го има, ще понесе... Ще има нула просто от чужбина. Не, че тези партии сега имат много повече, защото БСП мисля, че имаше 5% от чужбина, ГЕРБ има 8%. Трифонов беше този, който... Слави Трифонов и Демократична България и Възраждане. И Възраждане имаха много гласове. И ДПС, разбира се, макар по-малко от очакваното. Но смятам, че няма партия, дори и ГЕРБ и БСП, която да се лишат от тези гласове. Те може да са 8%, ама това все пак си гласове, които са депутатски мандати. Те понякога са решаващи. Добре, и към партиите на протеста няма как да не поговорим всъщност за партията на... Той не е всъщност партия. И на Майя Манолова е на отровното трио или на отровното дуо в случая. Според вас основните брожения, които в момента се пишат в социалните мрежи, защото нека да бъдем честни, че май медиите, които се четат в социалните мрежи, са много по-гледаеми, много по-посещавани, отколкото ортодоксалните медии. Още повече, че вестниците вече действително им паднаха много тиражите. Та това, което се пише в социалните медии, като че ли се почва да става доминиращо в голяма степен в оформяне на мнението, но основното е, че партиите на протеста като че ли не успяват да задоволят очакванията, които са били от протеста. Разбира се, едното беше нали, и за намаляването на парите на депутатите, и за намаляването на субсидиите, и за това да има повече справедливост и т.н. Разбира се, има и медии, които са свързани с управляващите, които наливат масло в огъня. Вижте, през 2013 година ние протестирахме срещу назначаването на Делян Пеевски за шеф на ДАНС. Mm-hmm. И след 400 дни протести получихме Бойко Борисов. Ето това е незадоволяване на исканията на протеста. Тогава искахме нормална държава с експертност, да се управлява без корупция на светло. Случи се точно обратното. Това е един протест да не е успял. Сега, срещу много по-малко дни протести, получаваме един много цветен, много китен парламент, където едни хора се карат истински и се бият като лъвове за собствените си политически убеждения. Са много цветни, много така пикантни за гледане. Хубаво е да ги гледаш и да се запиташ кой от тях най-много ти защитава, кой е най-близък от тебе. Това не е фрустрация. Напротив, смятам, че до огромна степен този парламент задоволи някои от исканията на протеста. Като се замислим, кое е най-основното искане на протест? Най-основното беше просто нещо да се размърда. Всичките имахме чувство, че Бойко Борисов е като Брежнев. Просто винаги ще го има, като някаква вечност. Каквото и да става, винаги ГЕРБ ще печелят, едни и същи схеми ще се редат с едни и същи лица. Какво вече се случи с ГЕРБ в тази ситуация? Обаче като че ли започва да се пропуква лустрото, надрязква се тефлона и на образа на Борисов и на ГЕРБ, че не са несменяеми. Конформизът ще се разчупи.
Най-вероятно. Значи ГЕРБ за мен е само Бойко Борисов. ГЕРБ без Бойко Борисов е като НДСВ без царя. Образа рухна. Значи Бойко Борисов има много качества. Той е чаровник. Той едно време беше и хубав, и слаб. Можеше да се покаже по фанелка или даже без фанелка и да предизвика си симпатии. Бабите го харесваха. Бабите дали ще хареса този гашник, който се появи в София Мед и който обикаляше по женските стаи да ѝ пита коляна, капачката ли те боли, защото според мен е хрущяла. Нали? Това беше... беше грозно. Значи толкова си речи, че няма вече какво да предложи. Няма какви циркове други да направи, че обикаля по женските стаи с една камера, за да си направи пиар. И реди кабинета от по сини гащи от болничния кабинет. И първия коментар след нареждането на кабинета е снимал отзад Любо да му видиме тирантите. Не мисля, че носи съчувствие. Приключен ли е в тази ситуация Борисов в оня смисъл на думата, че той вече не може да се реабилитира като образ? И какво би се случило при едни предсрочни избори, които предстоят най-вероятно? Според мен е... Бойко Борисов дори не търгува повече оставането си на власт, а търгува достойното си оттегляне в историята. Защото то може да бъде оттегляне като по много лош начин. В смисъл да бъде съден, да бъде уличен в нещо и така нататък, а може да му бъдат признати заслугите, каквито и да са те. Нали, въпрос на пазарлък, колко ще бъдат признати и колко ще бъдат отписани. Търгува за прочита на историята. Без Бойко Борисов ГЕРБ не може да съществува. Тази загуба на ГЕРБ, макар че те останаха първа политическа сила, смятам, че определено загубиха и магията рухна. Това вече не е партията на победителите, които каквото и да правят, винаги са си наредили нещата и дърпат конците. Вече се видя, че те са уязвими. И сега като погледнете Народното събрание, ма то отсякъде има блестящи оратори. Щеш ли Мая Манолова, Таня Дончева, Христо Иванов, Хаджи Генов, всичките са приказливи. Всичките са... знаят къде са. Имат политическата сръчност, политическата опитност. И отсреща има Десислава Атанасова, Тома Биков, нали, някакви такива хора, дето не са дори втория отбор на ГЕРБ, не са третия, не са четвъртия. Последните остатъци, които още не са разбрали на къде духа вятъра, за да се завъртат отново. Казвате ли ми, че при предсрочни парламентарни избори има такъв народ на Слави Трифонов, ще повиши резултата си? Категорично. И ще мине ГЕРБ? Категорично, да. Значи ГЕРБ ще загубят най-малко голяма част от контролирания вот. След това ще загубят част от един друг тип контролиран вот, който не го контролира директно самата ГЕРБ, а го много по-дребни фигури по места, на които им е удобно да работят с ГЕРБ. Те винаги работят с победителите. А сега победителите очевидно няма да бъдат ГЕРБ на тези избори. Плюс това, мисля, че загуби обаянието си, образа на силния човек, на водач на глутница, който бащица на къде ни оставяш, къде без тебе. Рухна този образ. И според мен от сегашните 26% на ГЕРБ едва ли ще останат повече от 15%. Слави е два на... пъти. Да, някъде около два пъти смятам, че ще има смъкване. Ще се приравни към БСП резултата. Моето мнение е, че БСП е в такава кондиция, в каквато беше и на изборите. Не мисля, че при БСП ще се промени нещо особено в следващите два месеца. Единственото, което се промени, е, че няма да има пандемия и повече от възрастните хора ще гласуват. Така че, общо взето, аз очаквам БСП да повиши резултата си и да спре това свободно падане. Минимално или? Не е чак толкова минимално. Ако
50 хиляди души са се оплашили и не са гласували за избори, на изборите, оплашили се от пандемията. Това е ръст от около 10%. Да, 10% спрямо сегашния резултат. Процент и половина, два, ако мериме в процентни пунктове. Също така, смятам, че има вълна и в полза на Демократична България, която най-после възвърна част от спомена за старото мощно СДС, което управляваше, което събираше всички. Разбира се, не е осъществимо нещо такова, като да е първа сила или голямо мнозинство, но със сигурност Демократична България вече е по-близко до този образ, отколкото до образа на много раздробени партийки, една от която, да, взима 3%, е коалиция от 11 партии и всички се карат помежду си. Така че те постигнаха не само единение на така наречената градска десница, а до известна степен върнаха в усещането за тази дясна общност. Много от тези хора бяха припознали ГЕРБ, което всъщност доведе и до допълнителен отлив от ГЕРБ. Те много често гласуваха за ГЕРБ с аргумента, тези пак ще останат под 4%. Тук големият въпрос е обаче дали ще успее от тук след предсрочните избори да се сформира правителство, което да е стабилно. Защото от това, което казвате, би трябвало да означава, че Има такъв народ би подобрило резултата в момента, който има ГЕРБ. И Демократична България биха подобрили резултата си. Но ако не влезе партията на Мая Манолова, тогава те, вероятността да имат достатъчно гласове за правителство, за стабилно мнозинство, над 121 гласа, според мен не е реалистична. Вижте, ГЕРБ не бяха само зло. Не бяха нещо, което е 100% лошо. Те наистина бяха стабилност. Те наистина даваха една устойчивост, една предвидимост, какво се случи дори в лошото. Ти знаеш, че то ще продължи така. Те бяха едно безкрайно управление на Тодор Живков, продължено от неговия шофьор. Или бодигард. Така че стабилността е последното нещо, което очаквам от следващото правителство. Напротив, ще има огромни турбуленции. Политическият живот ще стане интересен. Вероятно, често ще сваляме и сменяме правителства. Вероятно, изборите ще са по-начесто. Вероятно, политиката ще ни е... Отново ще ни стане интересна, така както беше в началото на 90-те. Не очаквам стабилност в следващите години. Много неща трябва да улегнат. А и не съм сигурен дали е хубаво да улягат. Като улегнат какво? Да ще стане като ГЕРБ. Но не е само ГЕРБ. Към партиите на статуквото причисляват в момента и ДПС, и БСП. В какъв смисъл може да се очаква, че те ще свалят своето в момента присъствие като процентово съотношение в и депутати, разбира се, в Народното събрание? Казахте за БСП, че вероятно ще качи, а за ДПС? ДПС постигна не лош резултат. Резултатите на ДПС на избори, с изключение на едни избори, където имаше грозно и масово купуване и фалшифициране, резултатите се движат между 320 хиляди гласа и 380. Те в момента имат 335. Това е по-близо до долната граница, но все пак е над нея. Преди изборите аз си говорих с ДПС какво за тях ще бъде успех и какво провал. Те казваха, неуспех ще бъде минаване под 320 хиляди, провал ще бъде падане под 300 хиляди гласа. Те също имат своите вътрешни проблеми. Ако погледнете секциите от Турция, ще видите в много секции, но наистина много, не всичките гласове са за ДПС. В над половината от секциите, поне 15, в някои случаи 20% от гласовете отиват за други партии. Те обикновено са ГЕРБ и Демократична България. Такова нещо се случва и в изконни турски райони, където живеят само турци. Има значителна част, които гласуват за други партии извън на ДПС. Тоест ДПС този проблем си го има. И позицията, в която беше ДПС по време на управлението на ГЕРБ, тя
на нас, гледайки ги отстрани, ни се струваше хубава, но самите те се дразнаха от нея. Те бяха в ролята на хора, които трябва да се крият, че се договорили с ГЕРБ. И то са се договорили, за да осъществяват заедно едни не особено светли сделки. А те всъщност всичкото това има хипотеза, в която могат да го направят съвсем явно. Да. Значи ДПС са най-голямата партия като брой депутати в АЛДЕ, в либералната. Те много биха искали да се гордеят с това. Но когато започнат да говорят за своето европейско лице, винаги излиза някой, който им припомня колко са корумпирани, как всичките ги свързват с корупция, с един главен прокурор, който е сложен за да ги пази, с непрекъснати скандали. Те искат да се отърсят от това и отново да се явят в добре познатата си роля на балансьор между две силни партии, които колкото и да спечелят на едни избори, няма значение, а значение има кого ДПС, кого от тях ще подкрепи. Както беше до тройната коалиция. Както беше до... Ами тя и тройната коалиция беше така. Да, тя си беше всъщност балансьор. Да. В тези 3-5-8, които беше. Да. Значи тази тройна коалиция, тя можеше да... Тогава можеше да се състави правителство и без БСП. БСП имаше 84 депутата, но ако ДПС беше тръгнало с НДСВ и останалите партии, можеше да изолира БСП. Но те решиха, че сега му е дошло времето да подкрепят БСП. И... Преди малко казахте, че това време на стабилността е приключило, защото това са новите партии, които ще предложат такива политики. В общи линии такъв сценарий вече се разиграва в Италия и не само. Може ли обаче да се мисли в насока, че идва времето на края на старите партии, тъй като те не се умяват да еволюират не само в политики, но и идейно? Ако се замислиме, в България има общо 5 партии. Едната е някакво БСП, някаква лява партия. Другата е някаква дясна, която сега се казва Демократична България, била е синя коалиция, била е СДС, всякаква такава. Другата партия, аз я наричам партията на Жорж Ганчев. Когато Жорж Ганчев се яви на първите президентски избори, той спечели 17%. Кое имате предвид? Същите тези гласоподаватели след това направиха цария премиер. Същите тези гласоподаватели направиха Бойко Борисов цар. Това е едно ядро от около 20% от българското население, което отива след всяка нова надежда, след всяка нова звезда. Третият цар Слави. Да, сега отидаха при Слави. Това е партията на хората, които вечно търсят своя спасител. И тя е много голяма. Когато се намери някой, който не е толкова карикатурна фигура като Жорж Ганчев. Защото Жорж Ганчев беше чистата карикатура. И въпреки това спечели 17%. Когато се намери някой, който има и нещо отгоре, сега колко за процента Слави? 18. Ето. Когато се намери някой, който носи още нещо, какъвто беше царя, и тези проценти стават 40. Следващата партия ДПС е етническата и нейната контра патриотичния спектър, който когато се обедини, има около 9%, когато се разпарчетоса, остава под чертата. Макар че ако съберем процентите на ВМРО почти 4, на Валери Симеонов над 2, на Възраждане над 2, на Волен 1, те пак се връзват това толкова. Това са политическите течения, по-скоро, не точно като чисте партии, защото тези, които ги казаха в момента, са без спеса. Това са групите. Има ли обаче потенциална опасност в тази ситуация, ако не мога да не ви питам в края на нашето предаване за БСП, ако не успее да еволюира идейно и да застъпи чисто съвременни леви идеи, каквито вече виждаме в различни движения в Европа и в партии, които се създадоха, да се стигне до нейния край? Защото от бившия соцлагер, да речем, единствено знаем, че БСП от БКП оцеля като еволюира. Аз съм се убедил, че слуховете за смъртта на БСП са твърде преждевременни
и че това е една много, много устойчива партия. Също така виждам, че тя непрекъснато губи своя електорат по естествени причини. Ако той е бил над 40% в началото на 90-те, той просто остарява. И младите хора, които се вливат в него, са по-малко от тези, които по естествени причини. А защо новите устаряващи обаче не влизат от нова БСП? Струва ми се, че тези протести дадаха златен шанс на БСП да привлича повече млади хора и да се отвори към тях. Към момента БСП не се е възползвало от това чисто електорално, но забележете нещо друго, което е много важно и аз мисля, че то се отблагодари в следващите години. БСП вече не е заклеймена партия. Представете си какво значи за десния човек, който винаги е гласувал за Иван Костов и за всичките от негови, да не се гноси от това, че има подкрепата на БСП. Да участва заедно в една на практика коалиция за Майя Манолова кмет на София. Да приеме подкрепата на червените, за да бъдат избрани неговите районни кметове и до голяма степен да даде, макар недостатъчно, но да, десните дадаха подкрепа и на левите кандидати за районни кметове. Да, тя беше по-малка и не се случи. Но вече БСП не е толкова стигматизирана. Но това не означава ли, че до някъде тя е се отстъпила от левите политики в истинския смисъл на думата? Защото прави впечатление, че в голяма степен левите политики присъстват основно само на думи и то в предизборните обещания. После всички ги забравят. Всички печелят с леви обещания. За повишаване на заплати, на пенсии, на детски, на добавки и какви ли не още. И в момента, в който влязат в Народното събрание, като че ли забравят. Припомнете ми, коя е истинската лява политика през последното Народно събрание, не това, а предното, което да сте запомнили. Аз никога не съм смятал БСП за лява партия. Така че не мисля, че... В техните защита ще кажа, че според мен това разделение на ляво и дясно е много изкуствено, защото и ГЕРБ не е дясна партия. По-скоро искам да отбележа една тенденция, която наистина, наистина е важна. Ако някой младеж на 18, на 20, на 25 каже, че симпатизира на БСП, другарчета му няма да го набият. Само преди 10 години не беше така. Ако той няма дълбока червена биография, ако не може да обясни, че майка му, баба му, леля му, всичките са от БСП и той заради това го прави, просто е като бяла лястовица или като вълк албинос, или като... Беше абсолютно недопустимо сред младите хора да са към уния ретроградните. А пък сега не е такова възприемането на БСП. Той има и лоши причини. Например, никой вече не ги възприема като толкова силни, каквито бяха в началото на 90-те. Никой не възприема образа на държавна сигурност като нещо всепроникващо. Вече е поумряла легендата за червените куфърчета. Има много неща, заради които така и страха от БСП е намалял. Но струва ми се, че това рязко противопоставен на леви и десни, на млади и стари, все повече се размива. И последно в края на предаването да направите прогноза, кои ще влязат в Народното събрание. Първо, кога ще бъдат изборите? Изборите ще бъдат на 11 юли. Кои ще влязат след 11 юли в следващото Народно събрание? Сигурните са... Подредете ги по вашо усмотрение. Бих казал на първо място партията на Слави Трифонов, на второ Демократична България, на трето БСП, на четвърто ГЕРБ, на пето ДПС. И сега чертата може да и тук. С шансове да прескочи 4% бариера са Майя Манолова, партията на Бошков, някакво националистическо обединение, поне три такива формации, Възраждане със сигурност, които направиха много добър процент на последните избори. И ако се коалират обаче с Бошков, съвсем ще си повишат и минават 4% бариера, но да. Дадохте 5, които влизат. 5 сигурни, поне 3 или 4 под въпрос. Добре, благодаря ви за това участие. И аз благодаря. Благодаря ви, дами и господа, че бяхте с нас. До скоро.